Здравейте! Сега ще ви покажа още една техника, използвана при разбъркването от голи или overhand shuffle. И това е разбъркването карта по карта, или така нареченото the run. Как става това? По същия начин, абсолютно всичките хващане по същия начин, тестето, тук при подкрепящата ръка, но този път палеца не хваща отгоре, по този начин, а хваща малко по-надолу, за да може да дърпа само една карта. Например, при нормалното се дърпа пакет карти, ето вижте. Но при дърън тази техника се дърпа карта по карта. Естествено, това може да се направи с... може да изборите цялата система по този начин. Но сега да ви покажа как всъщност действа. Примерно искаме да сложим, ето ще взема синя карта, синя сопика, слагаме отгоре и искам да я сложа на 10-та позиция. Тоест, трябва да транспозирам 9 карти от тестето върху нея. Как става това? Еми, взема малък пакет с асото пика и върху нея използваме техниката The Run. И отброяваме 9 карти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. След което може да си направим една дълга карта назад. И цепим по този начин, но това ще ви показвам друг път. И сега, ето е нашата карта и тя трябва да е на 10 позиции. Сега да видим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 е нашата карта. Това беше техниката The Run. Може да я тренирате, не е много трудно, но ако я правите бързо, може нещо да се обърка. Така че внимавайте и с практика може да се научите и докато гледате зрителя в очите да преброяте също картите. И то бързо. Това беше. Благодаря.